Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Ние продължаваме разговора си с моят гост, господин Сираков. Нека да продължим с това, което спряхме преди рекламите за втори и за протеста там. Какво се случи? Ние искахме да предотвратим влизането на старите народни представители в новата сграда. Презумпцията каква е? Да предотвратим пренасенето на заразата от старата къща в новата къща. Друг е въпросът, че ние не бяхме видяли какво представлява новата къща, която е един абсолютен кич, такава ужасна бутафория, прилича ми на селско кино. Просто най-вероятно, когато Възраждане управлява, ние ще се преместим в онази зала, където като влезе човек настръхва. Тая зала не прилича на нищо. Извинявам се. Искам да кажа, че протеста стана протест, когато Възраждане отиде там като организирана сила. Първите редици, първата линия и втората линия бяха наши. Когато ни виждат, че тръгваме, тези, които са там всеки ден, това са белите тениски, да, се залепват зад нас. Вярно, помагаха. Има си техники, как може да бъде преодоляна една барикада. Но тя беше направена професионално, не мога да го отрека. Камионетките беха разположени така, че един човек и половина трудно влизат. Два реда жандармерия отпред, три реда отзад. Като видят, че става напечено, става поливане с лютивия спрей. Аз го видях с очите си, отнесох част от тоя облак и аз. Какво е чувството? Чувството е ужасно. Тези, които са на първа линия, след пръскането просто падат. Те нямат време да посегнат, те нямат време да извикат. Това направо те се бара на земята. Това е нещо ужасно, това не е човешко. Не може, това е прекомерна сила. Ние не сме тръгнали да убиваме полицаите. В края на кращата, те на кого слушат? Кой им плаща заплата? Това е така и всички много добре го знаят. Кого пазат те? Те пазат мафията. Всъщност, вие знаете ли вече кой е мафията? Защото, нали се разбра, че тези, които са до мене, зад мене, са мафията. Вие мафия ли сте? Аз мафия ли съм? Аз така, мисля, че не съм. Нека да се прехвърлим отново към нашия град. Какви са причините, искахме да го говорим това нещо, за намаляването на хората и протестите във Видин? За причините говорим. Една причина, която не е толкова важна, е това, че населението на Видин вече е много малко. Когато аз дойдох да живея в моя град, сега казвам моя град, защото 40 години вече съм тук, Видин беше 83 000 човека. 120 000 беше общината. Сега Видин много трудно ще се преброи до 40, което значи половината. Буйната кръв видинска не е тук. Тя е в чужбина. Тези хора не са отишли там по собствено желание. Те се евакуираха. Кога се евакуира човек? Човек се евакуира, когато има земетресения, когато има наводнение, когато има война, когато има природни бедствия някакви. Какво стана в нашата държава? ГЕРБ е природно бедствие. Това е режим, който може да се сравни само с турското робство, и то в началото, което е било най-кървавото потушаване на желанието за свобода. Защо тук в Северозапада винаги сме забравени, сякаш не сме част от България? Някои са забравени, някои не са във Видин. Има и хора, които живеят добре. Това също е една от причините протеста да е рехав. Как се изхранва Видин? Видин се изхранва
по два, да кажем, три начина. Първия начин са парите, които пристигат от тези нещастни хора, които работят какво ли не на Запад, за да издържат близките си, които са оставили тук. Това е единия начин. Втория начин е държавната хранилка, която ГЕРБ успя да направи за тия 10 години. Във Видин основно работят администрации. Отивате на центъра и виждате. Там е само администрация, това, която непрекъснато се раздува. Да, във Видин има и фирми, но фирмите задължително са вързани с шайката. Защото ако не са, следва бухалката. Кой е бухалка? Бухалка е ДАНС, бухалка е НАП, бухалка е инспекцията по труда, бухалка е бившото ХЕИ, сега не мога да се сета точно как се казва, инспекция по храните или нещо такова беше. Ако не слушаш, ако твой служител го видим на протест, утре получаваш 4 проверки едновременно. Е, кой няма да се предаде? Значи, страха е повсеместен. Добре, нека да преминем на там, защото ни остава малко време, а виждам, че можем да говорим много. Така, вие като представител на Възраждане за региона, как ще коментирате случващото се около партията и искането на прокуратурата тя да бъде заличена? Това е част от театъра. Това заличаване никога не може да стане. Когато се регистрира една партия, тя се регистрира по закона за политическите партии. Всички документи, които се съставят на учредителното събрание, на първия конгрес, по-скоро на учредителното, всичко това отива в съда. Там присъства и прокурор, който, ако не каже на съдията: да, аз прегледах тия документи и нямам основания да възразя срещу тази регистрация, съдията няма да впише партията в списъка на политическите партии в България. Да. Кой прокурор казва истина? Он е тогава или този каскет сега? Пределно ясно, че срещу Възраждане е включена цялата машина, цялата сила на държавата. Но ние сме корави, момчета и момичета. Защо се оказва, че сте толкова неудобни? Защото говорим истината. Ние говорим неща, които системните партии, които са в парламента или които сега не са, но са участвали по някакъв начин в управлението, никога няма да кажат. Вие представяте ли си какво означава нашия председател Костадин Костадинов пред микрофона в залата в Народното събрание? Него сега не го допускат никъде. Защото казва истината право в очите, защото прави дисекция на всички процеси, които протичат в държавата в такава дълбочина, която другите никога няма да влязат. Защото всички знаят, че са до тука в еди какво си. Ние сме чисти, ние не сме били в управлението никога. Е, затова ги е страх от нас. Те знаят нашето отношение по редица въпроси. Ние направихме подписка срещу еврото. Ние казваме, че членството в този Европейски съюз, в този му вид, е пагубно и смъртоносно за държавата. То е заплаха за етноса. Защото този Европейски съюз в този вид е по-лош от Съветския съюз. Ние не бяхме питани дали искаме да бъдем в Европейския съюз. Не ни попитаха дали искаме да сме в НАТО. По същия начин, както не ни питаха на времето, искаме ли сме да сме във Варшавския договор и искаме ли да сме в Съюза за икономическа взаимопомощ. Значи сте да работи по един и същи начин. Нищо не се е променило. Абсолютно нищо. Страх ги от Възраждане, защото тези неща ще бъдат поправени тогава, когато Възраждане управлява тази държава. Сега това не е държава. Това в момента ние сме колония. Трудно ще е, но нека да преминем пак тук на местно ниво. Как бихте коментирали
тук във Видин това, което се случва и политиката в нашия град. Напоследък сме свидетели на доста абсурдни ситуации, така ако мога да се изразя. Имате предвид нещо в политическия живот? Да, във Видин виждаме тук едно разцепление на БСП. Сега, да... аз съм на принципа, че не трябва да се месим в чуждите работи, което не означава, че не трябва да ги наблюдаваме внимателно, защото от това наблюдение могат да проистекат изводи, когато информацията ти е вярна, изводите и действията, които ще предприемеш, са правилни. БСП се води опозиция. Те са опозицията в парламента, просто защото не участват в правителството. Само че във Видин аз членове на други партии, включително и такива, които афишират, че ще бъдат камо ли не на трета позиция при едни следващи избори, няма такива. На протестите във Видин, да, ние сме първо граждани, но ние не може да избягаме и не искаме да избягаме от нашата партийна принадлежност. Но на протестите във Видин половината от хората са от Възраждане. Пак казвам, ако няма Възраждане, няма протест. Ние участвахме и в протестите и ние се гордеем с това. Да, ние не бяхме организатори, но взехме дейно участие в протестите, когато ние си изборихме пътя от Видин до София. А какво става в БСП? Не само, като цяло в Видин и политиката в Видин. Ами, за партиите, които аз се сещам, те са болшинството в ВМРО в града няма. Поне аз не съм чул. Те са в правителството. В Видин познавам един човек, който е член на НФСБ и той е депутат в парламента. В партията на Валери Симеонов. Не съм чул да има Да, България във Видин, но съм чул, че се прави партията на Слави Славителев. Има такъв народ. Да. Не знам докъде ще я докарат след това, което тук се случи. Да, бяхме свидетели преди няколко седмици какво се случи, когато неговия координатор се качи. Аз мога да говоря и в двете посоки. Не мисля, че тази мигновена реакция беше особено добре изчислена. Не мисля, че Росица заслужава това отношение. Може би трябваше да се проведе един разговор, независимо, че то е постфактум. Но това беше грешка, според мен. Може би сте наложили някакви партийни принципи, които не искат да прекрачват и точно по този начин показват, че всяка партия има са безкомпромисни. Само това може да оправдае действията на Слави и хората около него. Стриктното спазване на устава. Аз съм партиен човек и нашата партия има устав и знам, че устава в партията е закон, който трябва да се спазва, там пише. Не трябва да бъдем максималисти. Значи ние първо сме хора, граждани и тогава сме партийци. И в края на краищата, ако спазваш правилата си вътре, ако не спазваш правилата си вън, но не по този драстичен начин. Не очаквам това да има във Видин две БСП-та. Това е абсурд. Ами има някакви такива наблюдения, няма нещо да се случи. Да, последно време, да. Да. Добре, нека да преминем и нататък. Справи ли се според вас градоначалникът ни с управлението на община Видин? Аз съм свидетел, че той полага усилия. Определено полага усилия. Имахме няколко срещи с него. Като Възраждане става въпрос. Ние занесохме един свитък от където бяхме изписали проблемите и как виждаме тяхното решение. Няма да се впускам в подробности, но има неща, които той е прочел и които виждам, че се пипат. Но един човек не може да обхване всичко.
ако нямаш екип, лошо. А аз не мисля, че вярно той си го нали, е направил. Нали сам създава екипа? Той си го е направил. Но и ние имаме хора, които преди месец изгонихме буквално от партията. Да, ти си правиш екипа, но като виждаш, че този човек не работи, не знае и е там за едната заплата, ми благодаря до днеска, отутре си намирам друг човек. Казвам, че това може да бъде едно от оправданията. Аз си мисля, че действа и с голяма сила, защото аз не съм убеден, че този екип е на 100% качествен. Добре, време е да ви задам и последния си въпрос. Кажете ми, какво предстои на партия Възраждане от тук натам? На партия Възраждане предстои едно изключително важно събитие. Всички партии, съгласно закона, са длъжни на 3 години да провеждат конгрес. На този конгрес да се изберат председател, тялото, което е след него, още едно друго, да се включат нови неща в програма, която ние имаме отдавна програма. Нали казват, нищо не предлагат. Да. Напротив, ние предлагаме всичко. Ние имаме до запетайка разработен по всички въпроси, които касаят държавата. Всички партии си правят конгресите в София. Партия Възраждане, третия конгрес, ще го направи във Видин на 3 октомври. Колко човека ще бъдете? Ами, аз участвам, очаквам, че ще бъдат около 200 или повече. Ще имате възможност да видите едно море от бели знамена с черния български лъв. Добре. Благодарим ви много за това участие. Я ви благодаря. Ние продължаваме с новини и се връщаме отново след малко в нашето студио.